Мари очаква дете и не можела да върви толкова бързо. Йосиф намерена една магара за нея и тръгна. Път е бил дълъг и изпочтителен. Една студена нощ бабата пристигна и се гладни и премръзна Но ще много хора били дошли тук, за да ги преборят, за това хамовете били препълнени. Къде потърсили послон, това че няма свободно място, добре, че се е намерила една състрадателна жена. Тя ги оплатила към близки обор. Там са кротките животни, поне било топло и имали покрив на члобите си. В същата нощ Мария родила момченце, което нарекли Исус. Повило бебето е и го в язвата върху меката славаща. 자기 <목소리> 몸이 <목소리> <목소리> Но се превива, не на небеса. Носил ви на вест, не е се роди Ще го намерите да държи ¡Salsa me. да го поздравим. И звездата му... и повела тримата бъдеци към скромното убежище да Вария и оси. Те влезли в отбора и колегичали пред зърпетата ясно, защото разбрали, че пред тях да да е Божият син, който пророците били предсказали, че като пораста ще да спаси човечен. o polícia. Звездици сребро-бели, пейте ви банки камбанки зазванили, птички ангелчета рекокрили, тази нощ е зимна мразовита, но от тя всички най-честита. Да Мадрети поднесли Твоите дарове на Бебето Исус. платя, мъжто има подобен обичай. Мъже, облечени в различни костюми, наподобяващи животно с маски скина, на лице, в домовете, пеят и лодки, славят за здрави късмет. Стопаните ги трябва с полове, сладки шина. също пристига с една голяма машина от Лапландия, теглена в Северния Лени. Там обаче има обичай подаръците да се отварят само тогава, когато хората, за когато са предназначени, изпълнят си покорение, изпеят песен или издънцуват нещо. Така че, Аги, нашите приятели,